Старозагорският клуб спечели 5 титли от 5 възможни на международния турнир в сърбската столица Белград. Пред децата златен медал спечели Галин Христов категория до 36 кг. При състезателите до 38 първи е Иван Стоянов. Своята категория до 42 спечели и Радомир Стоянов. При момчетата с титлата над преварата завършиха Делян Канев до 47 и от Доси Златев до 62 кг. В четвъртък треньора Диан Динче заминава с двама състезатели на бероя за предстоящата балканяда за момчета в сръбския град Сента. Старозагорският клуб ще бъде представен от Виктор Нечев категория до 32 кг и Тихомир Стоянов до 73 кг.